Здравейте, приятели на Racing Talk подкаст. Дойде време да изтеглим печелившите в нашия giveaway, който анонсирахме преди около 2 седмици. Ще изтеглим двама от вас, които отговорихте на условията, които бях поставил, именно да коментирате кой е любимия ви епизод от подкаста в видеото, което публикувахме. Също така да харесате въпросното видео и да сте абонирани за канала на подкаста. Първият от вас, който бъде изтеглен, ще получи жълтият модел худи, а вторият синият. 32 от вас изпълниха тези условия и сме ги записали тук в тази таблица. Ще използваме един, ето ги 32-мата. Ще използваме един безплатен инструмент на Google, за да генерираме две случайно избрани числа и респективно, който стои под този номер, ще получи худитата. Започваме с първото, което ще бъде жълтото. Това е номер 12. Да видим кой е под номер 12. Това е нашия приятел Ванкони ТВ, Иван. Честито на Ванката, той печели жълтият модел. Сега ще изберем вторият. Това е номер 3. Да видим кой се крие под номер 3. Под номер 3 се крие Янев 93. Благодарим на всички, които участваха в нашия giveaway. Ще се свържем с Ванкони ТВ и с Янев 93, за да уточним размерите и как ще получат своите худите. Благодаря ви още веднъж, че участвахте в този giveaway и ще се видим в следващия епизод на Racing Talk подкаст.